Народе свободен на Рим, Аве! Ти си народът, на когото цезарите изтръгнаха езика. Народът е стадо овце, което не може без овчар, който да го пасе, да го стриже, да го дои и да го голи. Има само един начин да накараш народа да заобича републиката и демокрацията, като го накараш да намрази до смърт монархията и диктатурата, като превърнеш образа на Цезаря в чудовище, а диктатурата му в нечуван терор, в непоносимо насилие, в перверзен тормоз. Жестокостта ражда страх, а страхът е власт. Над мен наистина е надвиснала опасност от пълна забрава. С какво да ме запомни историята? С какво ще ме запомнят? Подлата история записва в своите страници само лошото. Доброто се забравя, доброто остава неизвестно. Народът не иска да гласува. Народът не иска сам да решава съдбата си. Народът не иска да е свободен, защото го мързи, защото е затънал, защото е свикнал друг да решава съдбата му, защото за да си свободен, трябва да мислиш. А това е трудно. Аве Цезар! Аве Цезар! Аве Цезар! Аве Цезар!